Здравейте! Днес ще ви покажа моите балсами за устни. Първият балсам е ето този, който е с роза. Ето как изглежда отвътре. Мирише много хубаво, хидратира устните, но всъщност няма никакъв цвят. Има само бляскави частички. Вторият балсам е ето този. Пак е с роза и капачката му е с формичка на роза. Много привлича. Той хидратира и мирише много хубаво. Всички балсами, които ще ви покажа, хидратират. Този се задържа доста малко на устните, но е хубав. Ето така изглежда отвътре и е безцветен. Изсушава устните, но това на мен не ми пречи и ми харесва. Следващият е ето този на Хармония с диня. Той изглежда ето така и мирише много освежаващо. Няма никакъв цвят на устните, има само бляскави частици. Следващият е ето този на Хималая Хербер с какаово масло. Ето така изглежда отвътре и мирише на какаови кремчета, пудинг. Той също изсушава устните. Следващият е ето този на Балея, който се казва Night Kiss. Мирише на ванилия. Ето така изглежда отвътре, но всъщност няма никакъв цвят. Вече е време да започнем и с моите бейби липсове. Те са на 11 на брой. Първият от обикновената серия. Аз имам 5. Този се казва Cherry Me и мирише на вишна. Всички бейби липсове са на Maybelline. Ето така изглежда отвътре. Следващият ми Baby Lips е Pink Punch. Той отново е от обикновената серия. Ето така изглежда отвътре, но всъщност цвета му не е такъв на устните. Третият ми Baby Lips от нормалната серия е ето този. Той се казва Peach Kiss. Така изглежда отвътре и е безцветен. Следващият е ето този, който е Hydrate. Ето как изглежда отвътре. Последният ми Baby Lips от нормалната серия е ето този, който е Intense Clear. Пак е безцветен, този мирише на лимон. Имам един, който е от докторийската серия и се казва Pink Me Up. Този мирише много силно на мента. Ето така изглежда отвътре. Имам един от валентинската серия, той се казва Pomme d'Amour. Ето така изглежда отвътре, мирише много хубаво на дъвка, няма никакъв цвят и придава само бляскави частички на устните. Следващият Baby Lips е от коледната серия, който се казва Sweet Apple. Ето как изглежда отвътре, червен е, но на устните е по-светъл. Имам 3 от електросерията. Първият е ето този, който е Berry Bomb. Този мирише на боровинка, ето такъв цвят е. Ако прекалите доста, става доста лилав, но ако си сложите малко, не е толкова лилаво. Следващият ми от електросерията е ето този, който е Striker Rose. Мирише на роза и отново ако прекалите, става доста тъмно. Третият Baby Lips от електросерията и последният ми е ето този, който е All Orange. Мирише на портокал, ето така изглежда отвътре. Това бяха моите балсами за устни. Надявам се клипът да ви е харесал. До скоро!